Ами, какво става тук? Ами, ще правим купон. Я виж, Сега мисля, че шпарят партия, не купон. Парти, купон, да. Айде, давай, Супер. Вашия нов приятел Пенчо. А тук ще дойде още един мой приятел. Ето го. Здравейте! Здравейте, здравейте, здравейте! Аз съм Пенчко. Пенчо! Да. Какво ще правим сега? Аз лично ще чакам дядо Коледа. Имаш ли ти да снимаш част? Не знам какво. Мога. Чакаме Бобо, Не, я да си играй с тях. Това е от София. Благодаря. Имало едно време един човек, тишина, един човек, който не обичал Коледа. Има ли някой тук, който не обича Коледа? Аз. Айде да Проблема е в теб, че си скръндава. Не, може би няма да съм скрънзала. Аз не обичам Коледа. И може би тогава накрая ще сетиш за хубавите моменти. Да, и ще обикна отново. Айде да почнем от начало. Айде, аз съм детето. Ти си детето, то това е ясно. Знаете ли какъв празник идва? Весел Коледа. Добре, айде се успивай, не знам. А знаете ли, че аз не обичам Коледа? Защо? Защото Коледа за мен е тъжна. И една Коледа, както си спя... Кой си? Кой си ти? Аз съм духът на миналата Коледа. Какво правиш тук? Да ти напомня хубавите моменти. За да ти напомня хубавите коледни мигове. А ти сега като влезеш, трябва да ни кажеш, че всъщност тази Коледа ще бъде невероятна и ще има много изненади и нещо много хубаво ще ни се случи на всички и то още тази вечер. И така, разтягай да не се разстроя.